Ти не знаеш ли, че в България чистачките охраняват затвора? Стига. Да, бе. България ти... С какво? С кой друг, бе? С какво? С кой оръжия? Боже, не питай. Вече втори ден нацията е развълнувана от едно дръзко бягство от затвора. Даниил Кирилов от ГЕРБ обаче се качи на парламентарна сцена с алзай смях и погледна на престъплението по-драматургично. Като съобразяваме, че бягство от затворите винаги е имало, още от времето на граф Монте Кристо, влака беглец, както се каза, от Алкатрас, най-охраняваният затвор, имаме бягства. Не искам да омаловажавам случая. Депутатът е гледал доста филми, но сценарии като на това бягство няма, дори и в сериала «Полицаите от края на града». Не сме срам за тази полиция, господа и госпожи полицаи! Превърни сме се в мухлюци! Пълния щастец! Хръгни нули! Да започнем с оръжието на престъплението. Колев е получил бързоварче, нагревателче, това е бил заявил, а въпросният Пелов е получил електронна игра Тетрис. Ако имаха компютър и чушкопек, можеха да превземат държавата! Колев е получил бързоварче, Пелов е получил електронна игра Тетрис. Далеч по-тежко въоръжен е бил основният преследвач. Чистачката! Чистачката е била на работа и защо смятате, че не е било нормално и тя да се опита да помогне? А другите дежурни? Едва и чистачката точно ги е гонила, просто се опитала да ги просведи. Опитала се да ги просведи. Просведила ги е, защото не е била с големия парцал, иначе щеше директно да ги очисти. Не е така с тази чистачка. Всички го повтарят. Ама обяснете как е. Нека го обясня, значи не е само тя. Имало социален работник, Кръстев се казва, той бяга по левия тротоар. Докато Кръстев бяга по левия тротоар, чистачката пресреща бегалците от към десния с добре изцеден парцал. Но тя отивала да види къде бягат тези кви, защото тя всичко сигурно ги познава. Освен МВР и Министерството на правосъдието се включи активно в писането на хумористичния сценарий. А тук как спят все пак да прескочат оградата да минат? Ми просто са минали през нея. Тази врата е била отворена. Тя по принцип тази врата се стои отворена. Поне до днес се стоеше отворена, вероятно от утре няма да бъде отворена. Значи няма опасност да се върнат обратно в затвора. Възможно ли е двете лица да са напуснали вече България? Допускате ли? Те от затвора избягаха. Ей, смешките на вътрешния министър, малинко, определено му се получават. Те от затвора избягаха. Казвам го сериозно. Казвате го сериозно, но ви се смеят. Все едно разказвате вицове за милиционери. Минах повече от денонощи от бягството на двамата рецидивисти. Това увеличава или намалява шансовете за тяхното залавяне? Как мислите? Не да мислим, а действаме. То май по тази причина сме на това дередже. Защото девизът на МВР явно е... Не да мислим, а действаме. Докато полицията действа без да мисли, народът започна да се майтапи съвсем откровенно. Ето какви идеи се появиха в социалните мрежи. Седмица на отворените врати в българските затвори. Забранено е внасянето на бързовари, но метлите са добре дошли. Следва кратка, но ясна възстановка на престъплението. Ага, излиза, че жената домакиня е по-сериозна от всеки охранител, особено ако държи точилка. Излезе и афиш за българския вариант на сериала «Бягство от затвор». Но естествено само ние от Господари на ефира разполагаме с кадри от охранителната камера в килията на двамата затворници от нощта преди бягството. Последна нощ, а утре ме очаква пак. Глеждам през прозореца, дали навън вали. Не ме е страх от теб, не искам да остана тук. Това, което остава да направя пак, е да бягам. Уникален затвор! Уникална реакция! Ужас! Малинко! Кажи бе! С тия двама въоръжени престъпници на свобода, хич не се чувствам безопасно, искам да кажа. Ма няма страшно. Вече съм наел професионална охрана, Раде. Ела тука. А? Ето. Ох, слава Богу, Раде!